И в един момент, в крайна сметка, англичаните отхвърлили френския бутуш. This is not a boot, this is high heel. Сега това не е бутуш, това е топче, но отхвърлили немския бутуш, френския бутуш, отхвърлили това, което било като управление и като някакво влияние и в крайна сметка запазили една голяма част от нещата, но решили, че няма френския да официалния език. Кои неща са запазили? Well, they kept the court. Запазили се двора. They kept also things that are similar to French cuisine. Някои неща близки до френската кухня. Също така са запазили много стилове. И всички термини на държавно управление, научни термини, политически термини са запазени от френски непроменени, тъй като елитът на нацията е говорил добре на френски. Така че думичката буржуази, тази красива френска дума, в момента е английска дума, и тя е запазена и всъщност съм избрала топчето, защото всъщност думичката буржуази означава жена от средната класа, която работи. Нали? Това е символ на развитието на обществото и така нататък. Тоест, англичаните като ни прогресивни хора са запазили непроменени френските термини, свързани с всичко това и за ваше голямо нещастие те се учат като на френски.